колегите призоваха за пълно обединение между господин Доган и мене, партията да бъде цяла, никой не може да си позволи най-малкото няколко делибей, които искат да я разрушат в момента заради своите амбиции. Нали, колегите това не го приемат и ни призовават да сме заедно и се надявам да бъдем заедно, защото ДПС постигна резултатите да е втора партия, да има 47 депутати и никой не може да си позволи това да го счупи. От моя страна тема няма. Аз съм готов да сме заедно и искам да сме заедно и ДПС да върви обединено напред, а не както се опитват в момента по медиите да го имат, че има две ДПС-та на Пеевски и Доган, на Доган и Пеевски. Това не трябва да се случва. Говорихте ли с почетния председател? Не съм разговарял с него. Не съм разговарял с него. Така, вижте, от моя страна всичко е направено да бъдем заедно. От тук нататъка то е на ход. Господин Пеевски, всички председатели на областни структури са тук. Не са всички, не са всички. Сега ще кажат кои са тук, защото всичките са били натискани и плашени да не идват на сбирката, което е изключително смешно. Те ще кажат от кой? От тези делибей. Да, вие знаете кои са. Чакъров не виждаме тук. Чакъров също е звънял на колегите да ги кара да не идват на сбирката, което не му прави чест. Аз му се обадих за тази сбирка. Поканени са всички на тази сбирка, нали искаха колективните органи да работят. Ето работят. Нали. Казах им, трябва да има сбирка на председателите на областите. Господин Чакъров, дай да ги събереме заедно. Дай да направим ЦОП. Дай да направим парламентарна група, нали, която аз председател съм. За всичко са поканени колегите. От тук нататък не мога да кажа, че не работят колективните органи. Ние работим по устав. А защо почетният председател не се среща с вас? Имате ли обяснение? Аз лично обяснение за това нямам. Всичко, което имам вчера, го казах в декларацията. Повече не искам да съм многословен. От моя страна... Вижте. Нека това да го оставим между мен и господин Доган. Ние казваме, вижте, това не е тема за медиите. Ето, днеска го призовавам и му казвам. Аз съм готов да се срещнем. Колегите също са готови да се срещат с него. Ние трябва да сме едно и да не си цепиме партията. Но с натиск няма да стане това. Хората няма повече да бъдат плашени за това. По надлежния начин ние ще си подадем жалби за заплахите и за натиска, който осъществявам върху колегите. Ако президента ви покани да връчи втория проучвателен мандат, кой ще отиде да го вземе? Сега, знаете по какъв ред се случва, трябва да го реши парламентарната група това нещо. С колегите говорихме също, те ни призоваха да се опитаме да направим втори мандат, както искаха да направим първи мандат и не мога да повярвам, че това се случи в последния момент, но за втория мандат ще пуснем писма първо на партиите, дали са готови да подкрепят нашия втори мандат. Ние няма да разиграваме държавата. Ако от писмата видиме, че има шанс за мнозинство, взимаме го и продължаваме. Ако видим... Това ще го реши парламентарната група, кой да го вземе. Мога да го взема и аз. С излъчен за премиер. Нали? Аз няма да бъда кандидат за премиер. Това го заявявам тук, за да е ясно. Но нека първо да мина тези консултации. Ние сме отговорна партия. А вие смятате ли, че с втория мандат трябва да се състави правителство? Значи първия мандат, втория мандат, третия мандат са мандати. С всеки мандат може да се стави правителство. Аз знам едно, че българските граждани искат правителство. Те не искат избори. Нашите хора са ни пратили в парламента да има правителство. Това без време, аз искам да има правителство и го показах ясно и при първия мандат. Господин Пеевски, споменахте устава на ДПС, този формат, който днес свикахте по устава на ДПС ли и какви решения взехте? Това е председателски съвет. Това е председателски съвет. Казах ви какви решения сме взели. Посъветваха ни нашите областни структури да продължим усилията да има правителство и аз ги чувам ясно. След това другите формати ще вземат решение, ще направим консултации с другите партии, дали това е възможно. Ако структури не бяха, само ако може да кажете. Ето сега ще видите кои са тук и ще го видите. А ще има ли среща с цялата парламентарна група, включително тези 17 човека, които бяха срещу вашето решение? Значи, срещу решението бяха 14, един въздържал се, който се промени, после още един. Групата, от която бройка е в момента, ще се срещне утре. Друго нещо, колеги? Колеги? Къде ще се срещнете? Парламента, да. Където се прави колежка, парламентарната група. Значи, след като направиме група, ще решиме какво ще правиме нататък. Ще работиме по устав. Заповядайте, колеги. Нашата организация застава за единство,
зад господин Пеевски, зад господин Доган. Имаме, нали, проблема беше при нас само Джейхан Ибрямов, който е вече четвърти, пети, шести мандат при нас и искаше да разби организацията, сега иска да разби цялата организация ДПС в цяла България. Защото си търси място, няма къде да иде, никой не го аресва и затова ни додохме тук да подкрепим господин Доган и господин Пеевски. Какво се случва с кмета на Омуртаг? Кмета на Омуртаг е отстранен. Защо? Вижте, темата е партийна, колешки. Да. Дайте за други теми, няма да поля. Добре, какъв натиск го казвам срещу вас? Джевдер Чакуров с нощи в 11:30 ми звънял, та сутрин 8:05 ми звъня, каза да не идвам на събирането. Защо? Няма да ходиш, не знам защо, сега ще направим жалба срещу него. Диалог с господин Чакуров имате, господин Пеевски? Вчера разговарях няколко пъти с него, поканихме го на тази сбирка, трябваше да звъне, той каза, аз нямам разрешение, ще звъна по-късно, не се е обадил. След това виждате какво е правил. Защо господин Доган не ви покани и вас? Вижте, кой ще кани господин Доган си е негово решение. Това той може да го направи. Ние знаеме кои сме, какво можеме и какво ще правиме. Надяваме се да има единство и да бъдем заедно. Не може да цепиме партията, не може заради няколко човека да се разцепва ДПС. Ние сме тук, за да спази нашето решение на областния съвет за изключване на господин Аталай от групата народни представители на Движението за права и свободи и за целостта и за едността на партията, заедно с почетния председател Ахмед Доган и Делян Пеевски. Ние искаме за страната ни, за партията ни да бъдем заедно единни и да имаме правителство и да се развие България за напред. На вас някой забрани ви да дойдете? Имаше обаждане, имаше натиск, но аз представлявам областния съвет, има решение и нормално да застана за това решение и за това съвет. От много места. Е, кажете някой поема едно. Колко от структури? Ще има жалби, които ще бъдат подавени в областна дирекция на МВР, оттам вече... Въпросът. Ще си подадат в МВР колегите и ще си обяснят какво се случва. Не може този натиск да продължава. Колко от структурите са тук? Не може, не може. Ще имаме пресъобщение по-късно, всичко ще ви обясним. Това е за финал. Трябва да бъдем обединени, призовавам и доктор Ахмед Доган към обединение на ДПС. Това никога няма да си го простиме и двамата с доктор Доган, ако партията се разсепи по уста Доган-Пеевски. Това е абсурдно и ние двамата носим отговорност това да не се случи. Благодаря ви, колеги. Кой е виновен за всичко?